Наблюдения – последиците. Защо твърде малко хора имат желание да приемат последиците от своите действия? Защо се оплакват от последиците, но отказват да видят какво ги е породило? Примери – лицето А кани някого в дума си между едно, 1 часа и 30 минути. Лицето идва в един звъни, но никой не му отваря. Продължава да звъни за в случай, че А е в банята или е заспал. Никакъв отговор. Остави му бележка и си тръгва. Прибирайки се, намира съобщение на телефонния си секретар, в което А му обяснява, че излязал и са го забавили на някаква опашка. Казва и това, че гостът му трябвало да дойде в 1 часа и 30 минути. Изпълнен с възмущение, заема позата на жертва, не бях виновен аз, нямаше как да го избегна. Тук основният момент е, че излизайки, а не е оставил бележка на госта си, а го оставя да гадае. Без да мисли, че е настъпил края на света, гостът си отива, а пък, а заема позата горкият аз. Гостът се чуди защо, а не поема отговорност за това, че не. Му е оставил бележка. Направил го е поради пропуск или нехайство, но все пак. Решението е негово. А се оплаква от последиците, отказвайки да види причината. Той би трябвало да признае грешката си и проблемът би отпаднал. Той обаче избира да влуши ситуацията с «Не съм виновен аз и не можех да го избегна». Горкият А дали някога ще наруши този цикъл? Лицето Ба иска да научи всичко, на което учителят му може да го научи. Обещава да прави каквото учителят му каже и започва да учи. Правят му лична регресия и си спомня, че е бил шаман. Иска да се научи да прави и това. Учителят казва, че ще отнеме време, но той да не прави нищо преди учителят да му каже. Ба обаче отива в института на Монро да учи техники за излизане от тялото. Там има някаква жена, бъ решава да и кратко направи пътешествие като шаман въпреки, че още не е обучен да прави това след това отива при учителя си и му се хвали какво е направил. Учителят му е ужасен и сключва го, защото той е злопотребил със способностите и знанията си и не се е подчинил на учителя си. Ба изчезва за 18 месеца, но след това се появява пак и очаква учителят му да се държи така, сякаш нищо не е станало. Ба припомня на учителя си, че му е обещал да го научи на всичко. Учителят не казва нищо. Ба обвинява учителя си, че му е обещал нещо, а не го е изпълнил защо бъ не вижда, че той е причинил последиците. Когато това му се казва, то не му харесва и иска учителят да сподели вината с него. Можете ли да повярвате това? Но той минава на принципа «Ти си виновен». Ще успее ли някога бъ да прекъсне цикъла? Лицето се решава да живее и подкрепя друга жена. С е но другата. Жена не е с подкрепя финансово другата жена, но прекарва много време в оплаквания относно финансите и жената. Казва и кратко се да я изгони, но тя твърди, не мога да направя това. Тя е направила избора, но се оплаква от последиците. Горката. Ще успее ли някога да прекъсне цикъла? Да иска да учи с учител. Има несполучлив брак. Има две невъзпитани деца. Осъзнава, че женитбата му е била грешка. Това е добре. Признава грешката си. Признаването е само първата стъпка. Но той не може да прекъсне цикъла и винаги намира причини за това. Толкова ми се иска да уча, оплаква се той, но това ми пречи, онова ми пречи. Ама вие просто не разбирате. Разбирам. Той се намира в цикъл, който може да бъде прекъснат само от самия него. Извинение за това защо не може да учи ще има винаги, но той е контролиран от обстоятелства, които самият той е задействал. Освен ако наклоне на черта, докато не бъде в състояние да прекъсне сам този цикъл, той ще продължава да играе играта. Идеята ви е ясна. Дари, ако одобрявате това докато го четете, запомнете едно, докато не започнете да поемате отговорност за собствените си действия, чака ви още доста път. Основна стъпка по пътя на духовното развитие е да можеш да кажеш Моя е вината. Решението беше мое. Не е важно решението, защото това е просто преживяване. Онова, което е важно, е да си в състояние да приемеш, че ти си го взел и можеш да живееш с последиците от него. Ако не ти харесват последиците, значи е време да вземеш друго решение, за да ги промениш. Силата е в теб. Ако си я отдал, не е моя вината наклоне на черта, не можех да го избегна, значи самият ти трябва да си я възвърнеш обратно. Наблюдения, трофеите Когато ходят на лов и уловят нещо, мъжете се снимат с него и тази снимка става трофей. Когато жената се омъжи, също иска своя трофей, прави тези снимки от сватбата и ги слага из цялата къща, особено в хола и спалнята, за да напомня на мъжа за какво става въпрос, на кого принадлежи той и да предяви права над неговата енергия жените непрекъснато се мотеят около мъжете, но същевременно се оплакват от тях. Защо не ги оставят тогава? Защото използват енергията им. Колко пъти сте видели мъж да разнася албума с снимките от сватбата си? Жените обаче ги разнасят. За да държат мъжа под контрол и да държат другите жени на страни от него. Целта на Орион е жените да подчинят мъжете. Това се разиграва в трета плътност и се пренася и в четвърта, от духовете, които отказват да погледнат на себе си като на това, което наистина са безполови. Това е част от заложения от манипулаторите капан. Много им се иска да може всичко това да се пренесе и в пета. Плътност на това няма да стане. Всички духове, независимо в какво тяло са, в основата си са едни и същи. Помислете за това от гледна точка на електричеството. Включвате устройството, физическото тяло в мрежата и то работи. Духът оживява физическото някои устройства могат да предават идеи, други да препичат филийки, трети да осветяват стаи и та на всяко устройство е различно, но електричеството е същото. Земното. Женско тяло е било създадено от манипулаторите, за да тегли мъжката енергия, както и за други цели. Щом бъде дадена на късо тази команда, започват да се проявяват. Естествените наклонности на духа. Оскърбителните за ухото думи. Защо някои думи се възприемат като оскърбителни за ухото? Защото имат връзка с секса и с телесните функции, за които религията е решила, че са мръсни и грешни. Те обаче не са нито едно от двете. Това са просто думи. Сексът е табу, защото е ключът към вашата сила. Забраните включват органите в гениталните области, защото те имат връзка с секса. Някой не страхвали, ако го нарекат крак. Защо не? Ами нали и това е част от тялото? Да, но това е приемлива за религията част. Питам една позната, защо не харесва думата фък ами защото не ми харесва как звучи. Ами тогава трябва да мразиш и думите мак, трък, лък, защото те се произнасят по същия начин. Те не те ли дразнят? Не. Ами значи не е заради начина, по който звучи. Даже много от хората, които не се страхуват от религията, се страхуват да използват тези думи. Това е заради социалното наклоне на черта религиозно програмиране. То трябва да бъде преодоляно съзнателно и преднамерено. Това отнема време. Трябва да преодолеете покорството си, което ви е вградено, но веднъж направите ли го, никога няма да се върнете назад. Трябва да се отърсите от миналото, за да навлезете в бъдещето. Да възвърнете силата си и да започнете сами да контролирате съдбата си. Когато някои религиозно настроени ви кажат, че не им харесва вашия език, кажете им, че вие пък не харесвате техния. Те искат подчинение и контрол. Вие трябва да търсите свободата и своята сила. Наблюдения, мазнините са нещо прекрасно. Някои факти, свързани с мазнините, сякаш потънаха в забвение в непрекъснатата гонитба на правилното тегло, което между другото никой не може да определи точно. Без мазнините в тялото си бихте умрели за 24 часа. Мазнините осигуряват на тялото ви нещо като буфер. Натрупвайки се в различни части на тялото, те го предпазват при механични удари, изпълнявайки ролята на възглавница. Запасите от мазнини в тялото изпълняват много функции, освен че доставят така нужната енергия. Мазнините управляват имунната система, настроението, поведението и плодовитостта. При жените се натрупват по бедрата и гърдите, а при мъжете най-често около талията. И двата пола имат много подкожни мазнини. Да се чуди човек защо е целият този стремеж към мършавост. Никой не трябва да се срамува или да бъде обект на присмех с оглед на начина, по който останалите смятат, че трябва да изглежда. Затова кажете на борците против. Мазнините да си гледат работата генетиката ни и индивидуалните ни планове ни. Правят уникални, затова казваме, че сме индивиди. Освен това, с тенденцията за намаляване на населението на Земята от 6 милиарда на около 500 хиляди, тези безмазнините ще умрат първи. Наблюдение – преценките. Преценката е заключение, направено въз основа на наблюдение. Те не трябва да се правят въз основа на нечи физически атрибути, нито въз основа на расата, теглото, сексуалната ориентация и тъна защо хората, особено американците, говорят за нечи действия и след това добавят той наклоне на черта тя е толкова дебел, грозен, гей и тъна. Това не са валидни преценки, те са просто изпълнени с злоба. Преценки трябва да се правят на нечи действия физически, вербални или писмени. Преценките трябва да се отнасят до вас и до плана на вашия виш аз. Валидните преценки ви позволяват да коригирате този път. Щом бъде направена преценката, обаче, веднага трябва да се приложи втория вселенски закон за позволяването. Като астролог предупреждавах мой познат, че женитбата му с неговата избраница ще свърши зле, защото те не са съвместими. Той не ме послуша. Оказах се прав. Цялата им къща сега е облепена с нейни снимки, за да се види кой е шефът и за да бъде държан той символично потоко. Напомнят ми за снимките на Хитлер или Сталин, които символично са гледали от всеки ъгъл. Този човек, обаче, избира да остане в тази изсмукваща енергията му ситуация. Това е неговият избор. Вторият: закон гласи, че трябва да му позволиш да следва своя път, независимо колко болезнен. Е той, аз не си позволявам да се намесвам. Вселенският закон ви дава право да се отдалечите от дадена ситуация, ако не я одобрявате, но да оставите участниците в нея да продължат да живеят така, както те си изберат само финалните инкарнации или много напредналите могат да разберат правилно това. Правенето на валидни преценки е необходимо за вашето израстване и за напредъка на вашия висш аз. Съпротивата да правиш преценки или чувството за вина, след като си направил дадена преценка, навежда на мисълта за наличие на страх, предизвикан от светлата страна, която се бои да не създава чувство за вина, което храни тъмната страна. Вашите преценки разширяват и променят вашия път, не се колебайте да ги правите и погледнете на тях като на това, което наистина са. Насилието Често виждаме по филмите как жена одред шамар на мъж, защото е казал нещо от рода на «забравих си телефона». Мога ли да взема твоя? Защо се приема, че е нормално да се прави това? Много ми е интересно как би реагирала същата тази жена, ако въпросният мъж и отговори със същото. Ще заговори веднага за насилие над жените, докато същевременно насърчава насилието над мъже. Никой не бива да упражнява насилие към никого, освен ако е при самозащита. Неприемливо е жените да се оплакват от насилие срещу тях, докато самите те проявяват насилие спрямо мъже. Това ги превръща в жертви по силата на кърмата. Ако някой мъж бъде ударен от жена без преди това да е направил това спрямо нея, той има правото да я удари в отговор. Често чувам мъже да се извиняват на жени само заради пола им извинявайте се за нещо, което сте направили за нещо реално, а не за нещо въображаемо. Полицейска държава в един североисточен щат няколко деца били изхвърлени от училище по параграфа за така наречената нулева толерантност към насилието. Причината била, че децата играели на полицаи и бандити на тревата и използвали ръцете си като ахване, пушки. Друго дете било изхвърлено, защото нарисувало нещо, което може би било пушка. Това са пълни глупости. Това е полицейска държава със съгласието на большинството от хората, точно както в Германия през 30-те. И светлата полярност и тъмната искат това да се случи по различни причини. Светлите искат всички оръжия да се спрат от продажба и да има само любов и светлина. Глупости? Тъбните много харесват тези идеи, защото знаят, че ако това стане, контролът открито ще премине в техни ръце. Но защо хората продължават да казват, че Америка е свободна? Колко глупав може да е човек? Гледах филма Присъда в Нюрнберг. Престъпници съдеха престъпници. Американски прокурор, който плаче колко цивилни били убили германците. О, а кой бомбардира германските градове? Кой пусна бомбата в Япония? Казват, че германците и японците били започнали. Добре. Но защо ти трябва да направиш същото, а след това да играеш настоящ по-високо, след като си не по-малко виновен? Американските аристократи продължават бомбардирането на цивилни в Сърбия и Ирак, например. Къде е съдебният процес за американските политици и военни за тези престъпления? Не можеш да правиш това, казват. Ние сме американци. Да, това е главната част от проблема. Америка е страна под знака на рака. Само германците трябвало да съдят други германци за това, което те правили в тяхната страна, не чужди завоеватели. Преди време имаше краткотрайни вълнения поради избиването на цивилни в Корейската война. Бившите военни заявиха, че изпълнявали заповеди. Така ли? Ами те. И германците твърдяха това, но номерът тогава не мина. Защо минава сега? Америка. Би трябвало да е като икона, но е всичко друго, но не и това. Каква е тази песен Господ да прокълне Америка? Защо да прокълне? Защото именно американските граждани, по-голямата част от тях, бяха унези, които позволиха Америка да се поквари. Човек трябва да поеме отговорност за своите действия. Действия като гласуването за хора като Рузвелт, Линкълн, Уилсън, Клинтън, Буш, които нямаха на ум нищо друго, освен отнемането на американските свободи и налагането на диктатура. Отнемете правата в държавата, позволете разрушаването на Пърл Харбър, въвлечете САЩ във войни в Европа и т.н. Америка, това искаше и това получи. В анимационния филм Семейство Симпсън имаше двама извънземни, преоблечени като хора и се гласуваше за Кодос и Канг. И двамата кандидати за президент са част от играта, лице на извънземните и тъмната сила, които по-настоящем управляват земята. Както и в анимационното филмче, няма значение за кого гласуваш, плановете на Орион ще продължат. Идеята, че ще изхъбиш вота си, ако гласуваш за трета страна, е лъжа, на която повечето хора се хващат. Във филмчето, когато хората откриха, че кандидати ги са извънземни и решиха да гласуват за трета страна, извънземните им казаха, че ще си изхъбят вота, и хората с наухота се съгласяват с тях. Това е част от лъжата. В Минесота управлява кандидат на трета страна двамата кандидати имат разлики в обещанията си, но и двамата се подчиняват на унези, които ги контролират от иззад колисите и това никога не са хората. За съжаление, большинството от хората са любимци и инкарнации от ниско ниво, които винаги вярват на правителството или на които просто не им пука какво става, стига да са нахранени, напоени и подслунени. Инкарнациите от средно ниво повече се интересуват от това да се подчинят, отколкото да проучат истинското положение на нещата, което играта одобрява, защото така няма да застрашават две – партийната система, две страни на една и съща монета, а вътрешността на монетата е орион наклоне на черта тъмните. Не бяха предвиждали, обаче, че в Минесота някой ще се възпротиви. Представете си това да се случеше на националните избори. Когато гласуваш, ти не си отдаваш силата на други. Ти изразяваш своето мнение за това, което става в тази държава. Играта разчита да гласуваш или за единия от двамата, или да не гласуваш изобщо. Ако искате да гласувате за единия от двамата кандидати, добре. Но в противен случай проучете кандидатите на трета страна и гласувайте за онзи, когато наистина подкрепете. Ако не откриете някой, когато да подкрепите, тогава не гласувайте. Но никога не гласувайте за по-малката от двете злини. Това, че ги смятате и двамата за злина, а това наистина си е така, е. Достатъчен повод за една напреднала инкарнация, за да потърси някой различен от тях. Но когато гласуваш за по-малкото зло, ти въпреки всичко пак гласуваш за злото. Спомняйте си това на всеки изборен ден. Играта в трета плътност. Все още ли сте в играта? Вярвам, че всички вие разпознавате вече играта. Но все още ли сте в нея? Ако. Да, до каква степен и колко нетърпеливи сте да излезете от нея или да продължите да я играете? няма грешен отговор на този въпрос. Вие сте където сте и това не е нито добро, нито лошо. Това сте вие. И така да разбирате интелектуална играта е едно. Може да ви доставя удоволствие да играете играта. Може да искате да продължите да играете играта независимо от природата и кратко, всички ние трябва да играем играта и всички ние трябва да напуснем играта. Щом вашият дух наклоне на черта проекция на вашия виш аз израсне достатъчно, за да започне да се чувства некомфортно по отношение на играта, той иска да знае защо. Той знае, че не всичко е такова, каквото изглежда. Това може да отнеме няколко инкарнации или по-малко, но щом започнете да излизате, рядко се връщате назад, освен ако самите вие не желаете да го направите. Но дори отново да потънете в играта, никога няма да играете по същия начин, защото напредъкът на вашия виш аз ще ви увлече, дори и това да отнеме няколко. Инкарнации Вашата финална инкарнация пилотира кораба. Другите са членове на екипажа ще изпитвате особено чувство, когато четете това, защото сте изложени на материал от по-високо ниво. Този материал ще ви помогне да се събудите за този, който наистина сте. Ако отричате това и своите чувства, само се заблуждавате и отлагате неизбежното. Борбата срещу промените, дори на индивидуално ниво, ще ви причини болка и безпокойства, защото тялото временно надмогва истинския вас. С други думи, вие сами причинявате собственото си страдание, защото се борите с вашия истински висш аз. Когато плувате с промените, животът е вълнуващ и потокът от повисша информация е невероятен, защото вашият дух диктува на физическото повече, отколкото обратното. Интелектуално да се съгласявате с наблюденията за играта е едно, но ако продължавате да се съпротивлявате на това, което сте научили, за да продължите да играете играта, независимо от това какво знаете сега, вие ще внесете нежелани вълнения в своя живот. Ето няколко примера за играта, подтикът да правите пари надмогва ли желанието ви да усвоявате духовна информация. Обществото надмогва ли вашите решения да се промените? Мнението на другите надделява ли над вашето собствено? Достави ли ви удоволствие, когато чувате как другите нарушават табутата, без физически да нараняват някого, но вие самите просто не можете да направите това? Наистина ли ви е приятна компанията на вашите приятели от същия пол, но не можете да завършите приятелството, енергийния обмен, защото съм хетеросексуален? Безпокоите ли се какво ще си помислят другите за вашата коса наклонена черта, дрехи наклонена черта, мнения? Всички тези са знаци на играта и контрола на тялото над духа. Аз съм хетеросексуален, казват мнозина. Не сте хетеросексуален. Това го. Говори тялото ви. Извън тялото си ние сме еднакви-еднакви, вашият дух е. Андрогинен. Подобното привлича подобно в областта на духа. Половете са нещо изкуствено създадено. Манипулатурите и религията не искат да откриете кои сте. Ние всички трябва да преминем през това, заради преживяванията, всички сме прокълнати с хетеросексуалността. Щом се свържете с духа наклоне на черта висшия си аз и вашия дух надмогне тялото до толкова, че да започне да доминира, ще преживеете истинската природа на духа. Ако отричате истинската природа на вашия дух, значи още играете играта и в това няма нищо лошо. Просто осъзнайте на къде сте се насочили. Не можете да достигнете максималната си сила с фрази от рода «Аз съм хетеросексуален». Всички гей и лесбийски кръгове са далеч по-силни, защото оставят цялата си сила да протича, даже ако висшият им аз не е съзрел достатъчно, за да я оцени. Ще знаете, че сте повече във връзка със своя висш аз, когато ментално напреднете до бисексуалния етап. Това е място между тялото и духа, но той е напредък макар, че отрича несъвместимата природа на мъжкото и женско физическо тяло. Ако обаче искате да продължите да сте в играта, няма проблеми. Наслаждавайте и кратко се. Думите не са достатъчни, за да направите прехода от трета плътност. Контролираното от тялото съществуване, към по висока плътност, управлявана от Духа. Действия трябва да последват, щом осъзнато приемете промените. Ако откажете, защото какво ще си помислят моите родители наклона на черта приятели наклона на черта обществото, вие сами донасяте проблемите до своя прак и само вие можете да коригирате тази грешка. Ако кажете, съгласен съм, но продължите да преследвате разгорещено парите на борсата на клона на черта, търсите начин да се ожените на клона на черта, искате да имате деца на клона на черта, имате нужда от противоположния пол и тъна, значи не сте се отдалечили достатъчно от играта, за да прекъснете участието си в нея. Това може да отнеме няколко инкарнации. Това, че изобщо получавате тази информация, показва, че сте напреднали достатъчно, за да можете поне да започнете да излизате от играта. Не се укорявайте, ако все още искате да играете играта. Не укорявайте и онези, които излизат от играта и са в края на своето пътуване. Един познат ми каза: Ти не си с нищо по-добър от мен, освен заради. Всичко онова, което знаеш. Наистина, а след това играта го хвана, той спря. Израства с бързото темпо, с което беше започнал, ожени се и му се роди дете. Играй играта. Това обаче беше неговият избор, и аз уважавам този избор. На хората не им харесва, когато не вдигам шум заради техния избор, но в същото време не им харесват и последиците от техния избор. Това е духът, който ги кара да се чувстват некомфортно, поради взетото решение. Още нещо. Щом започнете за излизата от играта, не се обръщайте назад, за да гледате и не си вирвайте носа с коментари като «Той наклона на черта, тя не е напреднал все още», «Той наклона на черта, тя е все още на нивото, на което беше преди две години». Това няма никакво значение не бъдете сноп и не гледайте другите от високо заради това, което те са. Грижете се за това къде сте вие, а не за това къде са те. Ще кажа няколко думи за филма «Машина на времето» в Time Machine 2002. Препоръчвам ви го. Ако преди да го гледате не искате да знаете за някои сцени от филма, не четете понататък. Става убийство и изобретателят на машината се връща във времето, за да го предотврати. Той спира това, но в същото време лицето бива убито на друго място, но пак насилствено. Никой не може да се намеси, Ако. Решението на висшия аз е взето. Въпросната инкарнация ще умре тогава, когато е предвидено. Затова търсенето на изобретателя беше да предотврати смъртта на лицето. Има една прекрасна мисъл, ако не ти харесва отговора, не трябваше да задаваш този въпрос. Това е толкова вярно. Толкова много пъти съм отговарял на въпроси, само за да разбера, че хората искат не отговор, а потвърждение на своето собствено мнение. Машината на времето го заведе в 2037, когато настъпва края на света. Отнемете от числото 30 години и ще бъдете много поблизо до това време. Когато изследователят отива в това време, той заварва земята като пустиня. Аз съм виждал същото за 2200, както и много други. Бях изненадан да видя това във филма. Друго интересно нещо, водачът е Морлук, го подобен, който управлява останалите. Той им казва, че хората са храна за тях и че така е било от 800 000 години. Наблюдение, полярностите и края на играта. Сценариите за края на играта изискват и двете полярности да бъдат максимално активни. От една страна е диктаторът Буш, Зиг Хайл, като една от видимите икони на тъмната полярност, обградени от своите фашистки наклона на черта религиозни поддръжници и лесно манипулирана и заблуждавана публика. От друга страна е светлата полярност с нейните любов, не война и менталитета на отдаването на силата. Играта има нужда и от двете полярности в своя край, тъй като конфликтът. Между тях създава енергиите, с които се храни долния астрал – хаоса. И двете страни използват страха като свое главно оръжие – страх от тероризма, страх от войната, страх от смърта, идентифициране с тялото, страх от различни идеи, и т.н. Използването на този страх е предназначено да ви стимулира да отдадете силата си на едната от полярностите и да им позволите да ви манипулират в случай, че го направите. Ако основаните на страха методи нямат ефект, нито една от полярностите не би могла да съществува. Това е главната причина, поради която любимците биват насърчавани лесно контролирани хора, при които няма виш аз, за да се бърка. Политиката е тъмна. Буш лъже отново и отново в своите опити да контролира мнението на публиката и света. За всичко, което говори за своите врагове, можете да изтриете името им и да поставите на тяхно място неговото. Той знае, че повечето американци глупашки реагират на патриотичните теми и на основаните на. Идентифицирането с тялото страхове, за това непрекъснато говори за. Предупреждение за терористи, за да държи публиката дисбалансирана. Светлата полярност се фокусира върху страха от смъртта и умирането, но от перспектива различна от тази на тъмните. Тъмните искат да убиват за сила. Светлите искат да предпазят живота като свещен. Страховете от смъртта допадат на контролираните от тялото хора и на любимците, но любимците почти винаги избират пътя на тъмните. Междувременно тези хора с висш макар, че са и от двете полярности, се стремят да избират светлата полярност докато са в долните до средно напреднали нива. Много напредналите и високите нива знаят, че Буш е гаден предател на конституцията. Природата на играта не е мирно съвместно съществуване, а адска активност, грандиозна кулминация. Играта определено не иска светлите да контролират тази част на галактиката, но в същото време не иска и пълен контрол от страна на тъмните, защото това би служило край на главния конфликт тук. Ако се... Разиграй е жокера извънземни, тъмните печелят, а страха от империята Орион ще. Създаде пир за долния астрел за доста време. Възможно е едновременно да се разиграят и няколко жокера. Очевидната карта е картата на войната. Междувременно картата, че втора луна е в орбита около Земята, което се вижда от южното полукълбо, картата извънземни. Друга карта, тази на Земните промени. Наземния планетарен дух му описва и това си проличава от геоложки промени и промени във времето. Картата Астероид ще удари Земята, основана на лъжи, защото в действителност те никога няма да ни кажат какво ще удари Земята. Което и да е правителство, и всички от тях, използва лъжи и за това не може да им се вярва. Има и други жокери в тестето. Само наблюдавайте и си вземайте мислено бележки. Някои смятат, че скоростта на играта може да се промени. Не може. Тя ще продължи както е предвидено и светлите са необходими, за да дразнат тъмните играчи. 2 октомври е дата изключително активна от астрологична гледна точка. В. Отрицателен смисъл. Наблюдавайте и си вземайте бележки. Гледайте под. Повърхността, за да видите манипулациите и натиска на играта. Жокери, събития и участие. По време на края на играта се получават драматични повишения на броя на събитията и разиграването на жокери. Как се справяте с тях? Как ще се справите с тях, вие, докато се разиграват? От събитията девет наклоне на черта едно-едно на сам правителството посъди страх в гражданите си и те вече са готови за късене. Днес близо до Нью Йорк Сити експлодира цистерна с гориво. Един от модераторите на радиото каза, че толкова го че е непрекъснато обзет от страх, че му иде да бомбардира някоя страна. Правителството обича този вид отговори. Страхът продължава да го сподства. Очаквайте още предизвикващи страх събития из цялата страна. Годината от продължава. Реакциите на хората от Калифорния са различни на тези на жителите от нью джърси Наблюдавайте своите реакции. Съветът ми е да бъдете психически подготвени. Въоръжете се с познания според своя етап на развитие и напредък. Вашият висш аз вече е избрал преживяванията, които ще имате. Вярвайте в своя висш аз. Тези от много напредналите нива ще откажат да бъдат уловени в капана и да станат част от тълпата. Това може да се окаже вашето преживяване, или пък вашето преживяване ще бъде да наблюдавате тълпата отстрани. И двете положения имат валидни точки с оглед вашето ниво на напредък. Що се отнася до мен, ролята на наблюдател заемам от години, но събудената финална инкарнация представлява отделен клас. Най-малкият брой наблюдатели ще бъдат финалните инкарнации, а ниските, средни до средно напреднали нива почти напълно ще бъдат манипулирани от правителството. Помнете вселенските закони, особено този на позволяването и оставете своя виш аз да бъде вашия водач. Ако се разпадате на парчета, това е вашето преживяване. Ако се опитвате да. Бъдете водач на група наклоне на черта икона, това е вашето преживяване. Ако направите. Самоубийство, това е вашето преживяване. Ако се присъедините към тълпата, това е вашето преживяване. Ако просто седите в страни и наблюдавате, това е вашето преживяване. Предполагам, схващате идеята. Вие ще бъдете там, където вашият виш аз иска да бъдете, независимо дали това е град, малко градче или скришно място в планините. Не се безпокойте с мисли от типа на можеше да наклоне на черта, трябваше да. Повечето подобни мисли са част от структурата от команди на тялото, свързани с оцеляването. Когато дойде момента да напуснете този сектор от играта, вашият виш аз ще ви гарантира, че ще умрете според неговите предварително взети решения за тази инкарнация. Вярвайте в своя виш аз. Краят на играта и висшите аз с едновременни инкарнации. Този времеви период е уникален от разрушаването на Атлантида насам. Разполагаме с възможности за незабавни глобални комуникации, електроника известна и неизвестна на публиката, и способност да преживяваме извънземно влияние, без да напускаме планетата. В предишните периоди малцина са се отдалечавали на повече от 20 мили от дома си. Днес всеки ден или седмица можеш да вземаш самолета и да пътуваш из глобуса. Прелитайки до други страни можеш да преживяваш разликата между различните култури, стандарти, храни, до известна степен, езици, етика и много други. Това са останки от извънземните раси, ангажирани в генетичните манипулации, след като империята Орион е създала полове тук. Можете да установите, че коренът на чуждите езици е сходен с извънземните езици на унези, които са се намесвали на земята. Това се отнася и до писмените езици. Те, разбира се, с времето са се променили или са били адаптирани, на извънземният Оттенък остава. Например, за нетренираното около написаното на китайски и японски. Изглежда еднакво, но всъщност тези езици са много различни. При все това, имат и много сходства със своите оригинали. Това е част от играта да може да се преживява широко разнообразие, без да се напуска планетата. Това означава, че всички едновременно инкарниращи висши аз имат активни инкарнации през целия период, започвайки от 1800. Аз съм виждал една от моите през Втората световна война. А сега едновременните инкарнации са тук за края на играта. Има финални, доминантни, много напреднали инкарнации и множество други инкарнации. От висшия аз зависи какво ще преживява дадената инкарнация. Има множество финални инкарнации, които никога няма да се разкрият, тъй като са се избрали да наблюдават. Това е техният избор, макар че те са силно заинтересовани от проекта Матрицата 5. Както винаги, ако искате да откриете каква инкарнация сте, трябва да уредите това със своя висш аз. Този времеви период е отличен с оглед възможностите за учене, компютри, ТВ. Големи библиотеки с книги и тъна, по времето на Атлантида не е било така. Сега е. Кулминацията на играта. Полярностите се опитват да изгладят разликите, които са. Били далеч по-силно изразени преди тази епоха и да направят земята хомогенен свят, както световете, принадлежащи към империята Орион. Това няма да стане. Преживявайте каквото ви се иска. Не оставяйте полярностите да ви диктуват какво би трябвало наклоне на черта, не трябвало да правите. Думата терорист стана нарицателно за всеки, който използва насилие, но и за всеки, който не иска да тегли въжето. Това е основната част на империята Орион всеки, който не се съгласява, е терорист или предател или непатриотичен. Всичко това се лъжи, но трябва да сте напреднали достатъчно, за да видите какво се крие зад тази пропаганда. Те не искат да пътуваме оттам, разправите по летищата. Разпространяват страх. Всичко това е част от края на играта и ние сме тук, за да наблюдаваме и преживяваме според нуждите на нашия виш аз истинският вас. Фалунгонг и играта. Организацията Фалунгонг беше обявена за заплаха от китайското правителство. Групата твърдеше, че се събира само за да е медитира. Защо е целият този шум от страна на правителството? Тази организация се опитва да промени живота на своите членове и живота на своята страна в посока към по-добро. Наръчникът за новата парадигма непрекъснато предупреждава хората да не правят това, организирайки се, те формират видима структура с водач. Това наистина е заплаха за играта и играта се обръща срещу тях така, както наръчникът предупреждава, че ще стане. Играта няма да толерира никакви сериозни предизвикателства към нея. Робърт Монро също предупреждаваше за това. Говори се за групи от по няколко души и определено не за организации. Фалунгонг в Китай включва хиляди. Това са много духове, свързали се за да работят за една добра кауза, но учителите на играта винаги следят за такива дейности. Те си имат защита срещу такива неща. Фалунгонг не изчезна от Китай, но с организацията беше свършено. Този урок трябва да бъде използван от останалата част на света, където всички хора са наблюдавани, особено в САЩ, Канада и Западна Европа. Разговорите по телефона се подслушват, правят се и още много неща. Не си мислете как да си правите експерименти с играта. Концентрирайте се как да излезете от нея и да се свържете със своя висш аз. Играта няма да толерира дейности като тези на Фалунгонг, но няма да ви направи нищо, ако работите в себе си за себе си. Идентифициране с тялото. Идентифицирането с тялото се превръща в нещо централно за земните хора. Защо? Защото играта и Орион не искат да знаете, че вие не сте своето физическо тяло. Ако вярвате, вижте думата балив и обърнете внимание на централната и кратко част. Вярвам, а централната част означава лъжа, бел, прев, че вие сте своето тяло и че сте тук само за една инкарнация, значи позволявате на своето тяло да ви управлява, докато вашият дух съзрее достатъчно, за да преодолее това и да знае, че се е инкарнирал във всички видове тела и земни раси. Поради това наистина няма значение дали се шегувате с някоя от расите наклоне на черта половата и тъна. Вие сте всичките тях. Ако не можете да се смеете над себе си, вие няма да сте в състояние да излезете от играта. Това да се обиждате от всяка най-малко нещо би накарало една събудена финална инкарнация само да поклати глава над такава глупост и още нещо това би означавало, че все още не сте готови за материалите на Матрицата 5. Ако имате навика да се обиждате, защото някой прави коментар във връзка с дадена раса или пол, преодолейте го. Един пример, негрите се обиждат от думата нигър, но наричат преднамерено стремейки се да обидят белите с думи като Белчо, Снежинка и Тъна. Двоен стандарт, ние можем да бъдем расисти, но никой друг не може. Ако не ви. Харесва да ви обиждат, не използвайте такива термини, а ако ги използвате, бъдете подготвени, че ще бъдат използвани и срещу вас. Играта не само е пълна с подобни несправедливости, а и ги насърчава. Внасят негодование и възмущение, страхове и нискочастотни емоции, които хранят съществата от долния астрал и насърчават още повече конфликти. Когато говоря с други напреднали, мога да споменавам за минали инкарнации и раси, в които съм бил и го правя с чувство за хумор, защото определено зная, че не съм моето физическо тяло. Всичко се свежда до преживяванията. Ходенето на зигзаг, идентифицирането с тялото и играта. Страхът ги държи на линия, казват тъмните и светлите полярности. Както знаете, във Вашингтон един снайперист стреля на посоки по местните жители. Страхът, генериран в тази област, е празник за тези от долния астрал и е обхвана нези, които живеят в този район. Най-новия съвет от страна на полицията беше, когато сте навън, движете се бързо и то на зигзаг към нези, които искат да изкушават съдбата и се осмеляват да излязат от своите домове. Въздишках тези, които редовно четат Матрицата 5 знаят, че вашият виш аз е избрал времето и начина на смъртта на всяка инкарнация. След като инкарнацията е започнала, няма начин да се промени това. Онези, които са умрели и онези, които продължават да умират, изпълняват плановете на своя висш аз. Ако вашата инкарнация предвижда насилствена смърт и вие, знаеки това, в този ден се скриете в своя дом, въпреки това ще умрете насилствено в определеното време. Може върху. Къщата ви да падне самолет, или в нея да се блъсне камион, или да я удари метеорби. Тъна. Глупостите за ходенето на зигзаг се използват от онези, които управляват, за да предизвикват покорство и страх. Правителството има способността да хване всеки, когато поиска. Тук ключовата дума е поиска, но ако става дума за правителството, свържете точките. Ако ходите в библиотеката на ниво 27 от Астрала според класификацията на Монро, отидете в отдела за текущи събития и откриете някои от нещата, които ще бъдат задействани в сценария на края на играта. Ако трябва да знаете, вие ще знаете какви са тези събития. Докато в библиотеката можете да откриете жукерите на играта, даже и там няма да намерите кои от тях ще се разиграят. Това е част от ограниченията на играта и, както установих, те са за доброто. На всички. Хората, които можете да видите, че се движат на зигзаг тези дни, се идентифицират с телата си. Особено любимците те ревностно се придържат към подобни съвети. Инкарнациите с виш аз по от много напредналите нива също ще препускат на зигзаг, но няма да се чувстват съвсем комфортно от това, докато не стигнат до напредналите нива. Причината за това ще бъде импулсът, подаван от техния виш аз. Това са ценни преживявания и за участниците в играта и за много по-малкото наброй нейни наблюдатели. Що се отнася до мен, чакам новините, за да видя припкащи на зигзаг и да се посмея. Очаквайте генериращите страх ситуации да се увеличат. При нас в САЩ управлява страха. Барабаните на страха. Ще има ли инвазия с танкове на хитро? Коя страна ще изстреля ракети с далечен обсек към Вашингтон? Всичко това е заради шоуто и за да се повишат нивата на страха сред хората. Службите за спешно реагиране в Чикаго са задействани. Страх, страх и пак страх. Американското правителство казва на хората да се запасят с храна и вода за три дни за в случай на нападение на терористи. Единствените терористи, които аз видях да ударят от година и половина насам, бяха американското правителство това правителство използва ужаса и страха, за да влияе на населението и да контролира. Мнението на обществеността с цел това общество да удовлетворява приумиците на правителството. Целта е да се повишат нивата на страх в хората, защото когато хората са обзети от страх, те им отдават своята сила. Правителството знае това и го използва. Те искат вашата сила, защото без вашата сила те са безсилни. Те го знаят, но повечето хора не го знаят. Любимците тръпнат и треперят. Ето защо большинството от планетата са инкарнирани любимци. Те с нетърпение отдават своята сила, защото това е вреда на нещата в животинския свят. Инкарнациите от ниските до средни нива също отдават своята сила. Това е част от тяхното преживяване. Виждате, че има много малко, много напреднали и финални инкарнации наоколо. Те са на етап възвръщане на силата си. Средно напредналите нива вярват, че проблемът е в Ирак. Много напредналите знаят, че Ирак е симптома, а не причината. Причината трябва да бъде обвинявана, а не симптома, но те или иначе това е част от играта. Сега не е време да отдавате силата си, а да си я възвърнете обратно. Сега е. Краят на играта. Според нивото ви на развитие, или ще отдадете силата си, или ще се борите да си я възвърнете, или ще останете като наблюдател. Наблюдателите не отдават своята сила. Направете това, което трябва да направите вие. Звезда, звезда, звезда. Сънън обяви, на 1 септември 2001 африканските лидери искат извинения от САЩ и Европа за тяхното участие в робството, но са разделени в мнението си дали да настояват за репарации. Тези хора се опитват да наложат вината за унова, което се е случило през 18 век и преди това над днешните населяващи сега през 2-1 век Европа и САЩ, които нямат нищо общо с ситуацията. Арабите са били големи търговци на роби и в някои области все още се занимават с подобни практики, но тях не ги споменават. Защо се вдига този шум? Част от американското население казва, че голяма част от Америка е била построена на гърба на рубите. Вярно е, но това е било тогава, а сега е сега. Ама японците и европейските евреи през втората световна война взеха пари така, че сега и ние искаме да вземем. Много от хората, които мислят така, са все още живи. Но никой от рубите и техните собственици не е жив сега. Хората, които живеят сега, са само далечно свързани с тях. Всички ние може да сме били в тела на роби или на собственици на роби в унези минали времена. Тези хора сега, които раздухват всичко, просто се опитват да изкарат някакви бързи пари. Ама, казват те, американското правителство не си било изпълнило обещанията, които им било дало. Американското правителство никога не си изпълнява обещанията, освен ако не му е било изгодно да ги изпълни. Винаги е било така. Колко споразумения са били нарушени досега? Същото въжи и за подобния буш. Американското правителство е едно от най-тъмните на планетата. Какво друго може да се очаква от тях? И така, ето ги тези клоуни, които искат извинения за далечното минало. Гърците искат ли извинения от турците, че са окупирали земите им и са ги направили виртуални роби? Израелците имат претенции, защото ние сме живели тук преди. По тази логика, местните американци могат да изхвърлят всички европейци. Ами римската империя и италианското правителство ще трябва да се извинява на кой ли не за. Всичко, което е станало, докато другите са били под тяхно владение. Отново някой заема позата на жертва. Не можете да обвинявате наследниците на някого заради неща, които той е направил. Това противоречи на духовното развитие. Тъмните правят всичко, за да повишат степента на разделение. Тук просто не виждам за къде повече. Време е за края. Трудните аспекти на играта, робството и ролята на жертва, специален сегмент само за много напреднали умове. Има светли зони, тъмни зони, има крайности в играта. Вашият виш аз иска да проучи всички тези зони. Това му е необходимо, за да излезе от играта и да напредне до реалията от пета плътност. Една от тези зони е робството. Робство е съществувало на земята още от разделенето на половете. Първо е било робството на човеците от извънземните господари. Извънземните създали черната раса като работници за тежък ръчен труд, но на цялото робство е от такъв характер. След като извънземните минали зад колисите, робството продължило. Робство имало и в Атлантида, имало и след потопа. Имало всякакви цветове роби черни, бели, жълти, червени и кафяви, плюс още някои. Завладените ставали роби на завоевателите. Гърци, египтяни, римляни, китайци, японци и тъна всички са имали роби от един или друг вид. Работници, учители, общи работници и робите се занимавали с какво ли не. Робството е част от преживяванията. Някои роби са били третирани много. Добре, мнозина не са. В някои части на света робството все още съществува, но не. Така публично, както в миналото. Робството вече не е каквото е било. Не защото то вече не е част от играта, а защото придобива различен оттенък. Орион смятат земните жители като част от своята собственост. Ако успеят да се върнат преди едновременно инкарниращите се да напуснат, ще видите какво е да си роб през две едно век. Никак не е приятно, когато ръсета е извънземна и гледа на теб като на добитък. Ликвидирането на робството е започнало към 9 на 10 век. На робите не се позволява да имат роби и в хода на подготовката на завръщането на империята с робството е трябвало да се приключи. Имало и добронамерени хора, които наистина са били отвратени от идеята за робството, но това само по себе си е нямало да сложи край на него. Помнете за опитите да се променят правилата. Робството вероятно е щяло да свърши в САЩ и без кръвопролитията на гражданската война, но тогава тези от долния астрал са щели да бъдат лишени от своя пир. Нямало е и да бъде направена. Основната крачка към концепцията за създаването на един свят, ако не е била. Гражданската война. Стремежът към установяване на един свят е започнал през 1860. Робството е преживяване. Всички висши аз знаят това. Инкарнацията бива отвратена или във възторг от него, според необходимите преживявания. Били сте и на двете страни, роб в Южните щати, господар в Римската империя и тъна. Когато финалната инкарнация свика всичките си енергийни потоци, ще си спомните всичките си преживявания и ще ги видите като това, което те наистина са преживявания, част от играта. В някои виртуални игри сега имате роби за забавление. Това е незначителен пример във връзка с играта. В виртуалната игра държите в плен свой приятел като свой роб но това не променя отношенията ви извън нея. Същото е и в играта. Вишите аз знаят това, за тях това е подобна игра. Целият този шум сега около робството се прави от инкарнации от ниско до долно средно ниво на напредък. В САЩ има черни, които не могат да спрат да се. Занимават с темата за робството. Така използват оръжието да играеш ролята на. Жертва особено когато истинските участници не са вече живи. Друга група, която използва ролята на жертва, са евреите. Те се връщат чак до периода от Библията, когато не са били роби, както обикновено искат да си мислим. Твърдят, че искат другите да ги приемат като самите тях, но непрекъснато използват тактиката на жертви, ако нещо не става по тяхно му. Това показва духовна незрелост. Това е техния проблем и тяхната верига от опитности, която трябва да превъзмогнат. Има още много подобни примери, не са само тези две групи. Много напредналите и по-високите нива разпознават това и са преминали отвъд ролята на жертвата, която другите играят. Важното тук е да се помни, че това е игра и това са сегменти от играта. Глупостите, базирани на расите, са толкова типични за трета плътност. Един поглед към корицата на Матрицата 5 и ще видите как наистина изглеждате. Не само, че сте от всички раси наклоне на черта пол и от двете страни на монетата. Знае ли? Стей това, че инкарнациите ще създадат различни нива на хаос, докато достигнете много напредналите си нива. При все това, името на играта е преживяване. Тероризмът и играта. Една мълцинствена група в дадена страна решава, че не иска да се подчинява на правилата в своята, майчина, страна и се заема с действия, насочени към разрушаване на економиката и контрола в тази страна. Малки групи се заемат с насилствени действия предимно под прикритието на ръководени от мрака възстанически нападения срещу редовните военни, правителствени сили и срещу хората наклоне на черта мнозинството, които искат да останат част от майчината си страна. Насилието води до още насилие. Бунтовниците евентуално успяват да надмогнат силите в своята майчина страна с помощта на чужденци. Такива малки групи в днешно време биха били наречени терористи. Тяхната страна е била формирана въз основа на тероризъм и днес е известна като САЩ. В училищата преподават, че подобни дейности са нещо добро. Какво правят хората, които идват на власт посредством подобни методи? Щом дойдат на власт, те ги обявяват за незаконни. Сега Америка казва на всеки какво трябва и какво не трябва да прави и използва заплахи, за да държи другите под контрол. Защо Америка и британското правителство се опитват да управляват всички останали? Британските кралски величия представляват интересите на някои от вечогоподобните интереси на Земята, както и американското правителство и най-вече британското семейство, настоящото. Помнете, империята Орион планира да се завърне. Те обичат да използват думата терорист, защото са открили, че тя натиска бутоните на повечето хора и ги кара да се страхуват. Самите правителства насърчават. Терористичните действия. Американците също са манипулирани от играта да. Следват иллюзиите, които техният настоящ, неизбран президент създава за тях. За играта беше от съществено значение Бож да стане президент, ако не избран, то назначен. Това стана. Тези събития са част от играта в пълен ход. Нищо не можете да направите, за да спрете тези събития. Като събудена на финална инкарнация, аз наблюдавам мога да посоча аспектите на играта и го правя, но с цел да я променя наклонена черта да и кратко отправям предизвикателства. Правя това с образователна цел. При другите нива на инкарнации участието в полза на и против играта ще продължи до края на играта. Играта трябва да продължи своя ход. Ако се опитате да я спрете, няма да успеете, но преживяванията, които ще спечелите като работите за целите на унези, които се стараят да променят играта, ще бъдат безценни за вас и за вашия път. Проблем възниква, когато другите се опитат да превърнат своя път във ваш път. Вие ще се научите да не правите това и ще го научите с подходящата за вас скорост и в подходящото за вас време. Целта, поради която аз посочвам механиката на играта, е да ви дам възможност да наблюдавате и разберете част от тази механика наклона на черта манипулации. Вашето спасение лежи в цялостното излизане от играта. Защо Американското правителство вика Вълк? Вълк! След 11 септември Американското правителство почти редовно отправя предупреждения за евентуално нападение. При все това, нищо не се случва. Защо правителството, което живее в параноичен стремеж за сигурност, има чувството, че трябва да прави това? Защо правителството, което избягва позитивно общуване с извънземните, разпространява подобни празни предупреждения в стил Литъл, които викали «Небесата падат»? Правителството е наясно със своята роля в играта. Този аспект от нея, днес, има общо с превръщането на американците в по-малко чувствителни. Те знаят, че ако непрекъснато предупреждават, но нищо не се случва, накрая хората ще спрат да обръщат внимание на предупрежденията за вълка. Защо? Защото когато се случи следващо събитие, което не е планирано от правителството, както беше на 11 септември, хората ще бъдат сварени толкова неподготвени, че ще се получи страхотен банкет за съществата от ниския астрал, които обожават вибрациите на страха. Което е по-важно, те знаят, че хората, обзети от страх, ще бъдат готови на всичко и ще се подчинят на всяко нареждане на правителството, за да получат онова, което е необходимо за премахването на страха. Империята Орион и Тъмната полярност са включени във всичко това. Тъй като сега на Земята има много любимци, и като прибавите към тях и унези с висш които са от ниските нива от гледна точка на тяхното развитие, както и тези от средните и от ниските до средни нива на напредък, страхът ще се превърне в емоцията на времето, както е сега, но тя толкова ще преобладава, че ще управлява техния живот. Това е планирано и това е вход. Важно е много напредналите и инкарнациите от най-висшите нива да осъзнаят това. Според вашия път, вие ще вземете решенията, необходими за вас и вашите преживявания. Надеждата ми е да сте по-добре подготвени за тактиката на играта, за да вземете по-добри решения. Осама Бин Ладен Защо не се направи нещо във връзка с ситуациите, за които е отговорен? Не той е човекът, върху който трябва да съсредоточат вниманието си хората, независимо от това, което иска от тях правителството, стар трик на фокусниците. Описват Осама като изключително богат. Добре, Нима носи всичките си пари със себе си. Разбира се, че не. Следователно, къде са парите, които той използва, за да финансира това, за което е отговорен? Вероятно в няколко банки. Защо никое правителство не потърси държавите, в които се намират тези банки? Ясно е, че ако спрат финансите му, той или който и друг ще нададе вик на недоволство. Защо бяха обучени петимата, според новините, араби като пилоти на тези огромни самолети, които пилотираха така, че да се разбият? Не можете да сте чужденец и въпреки това да отидете в тези училища и да си играете игрите. Трябва да имате финансова подкрепа, банки и подкрепа на чужди правителства. Това трябва да е страна, която на пръв поглед е много приятелски настроена към САЩ, а не някоя страна като Ирак, Иран, Либия и Тъна. Защо правителството не се справи с престъпните банки и не финансите на терористичните организации? Това са някои от въпросите, които правителството не иска да задавате. Но в такъв случай това трябва да означава, че правителството също има някакво участие. Бинго, сега вече разбирате защо им трябва толкова много любимци и инкарнации от ниски нива наоколо. Лидерът на свободния свят. Американският президент бил лидерът на свободния свят. Така ли? Имаше ли избори, които да му дадат тази титла? Защо американският президент да заслужава тази титла? Определено не е заслужава, защото Америка не е свободна страна. Тя не е по-свободна от другите и е по-малко свободна от някои други страни. Да, съществува вярване в американските свободи, но това не въжи нито за днес, нито за когато и да било. Питайте местните американци. Питайте робите по времето на гражданската война дали всички хора са създадени равни и черните хора след гражданската война за техните новополучени свободи, които са ги направили равни на европейските американци, да седят в задния край на автобусите. Питайте ирландците през 1800 за надписите «Ирландците не са добре дошли» или «Не наймаме ирландци». Питайте гейовете, които трябвало да се борят за основни облаги, които хетеросексуалните считали като право само за хората от своята ориентация. Това са само няколко примера, има много повече. Казват ви, че в Америка имате право да преследвате своето щастие, това, което не ви казват е, че да, имате право да го преследвате, което не означава, че ще го стигнете. Казваха и все още казват, че комунистическите страни са ужасни. Те не са свободни. Но така, освен в избрани случаи, е и с вас. Какво излиза? Тези от другите страни не хранят иллюзиите за свобода, с които се заблуждават американците. Другите страни казват на хората какво могат и какво не могат да правят в Америка, това се прикрива. Докато американците вярват, че са свободни, никога няма да се събудят за истината. Това е основна част от играта Североамериканска версия. Америка не е бастион на свободата, тя е икона на иллюзиите. Правителството се страхува от хора, които се събуждат за този факт. Защо Америка заблуждава останалите? Защото е на принципа прави каквото ти казвам, а не каквото правя, от играта се излиза като се събудиш за истината и откажеш да играеш в нея повече, отколкото е необходимо за твоите инкарнационни преживявания. Тогава печелиш. В същото време, трябва да оставиш другите, които искат да играят, да продължат да го правят. Ако да се разделиш с иллюзията е повече. От това, което можеш да понесеш, означава, че не си готов за материалите на матрицата 5, нито че си много напреднал. Това е добре. Вие сте където се предполага да бъдете, но това не е където смение. Динотопия на Дисни Динотопия – опитът на Дисни да представят влечугоподобните като любезни, любвеобилни и изпълнени с любов и светлина същества. Дисни са сериозно ангажирани в играта «Спомнете си филмчетата за динозаврите», които мирно съществуват с хората в едно утопично същество 5. Искат да повярвате, че влечугоподобните са ваши приятели. Влечугоподобните не са балансирани, знаете какво е балансиран. Те се стремят към тъмната полярност, никога към баланс. Наблюдавайте рекламите, в които се използват влечугоподобни герои. Империята се завръща и техните агенти на Земята искат да свикнете с тях. Всъщност, влечугоподобните считат хората за много по-низши от тях и за своя храна. Човек не се сприятелява с храната си. Пет, спомнете си и женския динозавър в Шрек Б. Прев драконът и фениксът. Могат да се видят много често като символ в Китай, на императора и императрицата. Драконът е пряката връзка с империята Орион и земните култури, но така е и с феникса символ на влиянието на кралицата на Орион. Понякога фениксът се изобразява като побеждаващ дракона. Това се е случило наистина в древната история на Орион, когато в древността една женска бунтовническа група станали доминантни в обществото на Орион. Фениксът е основен символ на владетелите на света, на иллюминати и Тъна. Тяхната връзка, която първоначално е била с кралицата на Орион, е била прехвърлена към вълнтуващата се кралица, която контролира земята от няколко хилядолетия. Истинският Феникс се завръща. Всички тези неща се считат за основни елементи на играта. Като ви обръщам внимание на тези неща, това може да ви помогне да се вглеждате по-дълбоко и с покритичен поглед към символите и участието в играта. Това може да ви помогне много, ако желаете да излезете от играта и да наблюдавате, стига да сте достатъчно напреднал, как се движат парченцата на Играта Когато САЩ са започнали като отделна държава, Фениксът е бил символ на Новата страна Направете свои собствени изследвания, ако искате да знаете повече по този въпрос. Драконите и Фениксът – символите на империята Орион. Наблюдавайте и се учете. Емакъртизмът сега се връща като емакбушизъм. Видях едно изказване, че в Америка има свобода на словото, но съществуват последствия от тази свобода. Така погледнатото всеки има свобода на словото, защото всеки навсякъде може да каже нещо веднъж. Това обаче не е свобода на словото. Точно както е макартизмът, сега се връща като е мапушизъм. Тази манипулация от страна на играта е част от завръщането на Орион. Земята ще стане доминирана от женския пол и фашистка, точно както е Миттака. Използват се страха, вината и какво ли не, за да бъде наложен конформизъм. Тези са истинските антиамериканци. Онези, които се опъват на тази система са инкарнациите с виш аз, любимците никога не се опъват на системата, докато са подслонени и напоени, които искат да преживеят с блъсък с играта. Те имат много кораж, но истинският кораж е отличителна черта на напредналите висши аз. Става дума за коража да бъдеш индивид. Моят път не е да контролирам играта, а да посочвам сегменти от нея, за да знаете какво става и как работят опитите за манипулиране. Можете да вземате. Решенията си въз основа на това, което знаете. Що му знаете, вярвате или не, решенията, взети от вас ще бъдат основани на пътя, който вашият виш аз е избрал. Направете това, което чувствате, че трябва да направите вие. Спомняйте си вселенските закони и преживявайте каквото желаете. 9 на черта 1-1 Циркът на медиите Събитията на тази дата показаха, че е бил разигран жукерът на войната. При толкова много загинали няма да видите американците да седнат и оставят това да мине. На това ще се гледа като на нещо по-лошо от Пърл Харбър. Най-после имаме действия. Инкарнациите от пониските нива ще скърбят за физическите смърти и ще планират отмъщение. Много напредналите ще наблюдават тези събития, сега е време за наблюдение и има много загледане. Вчера, една година след събитието, медиите пак се потопиха в горките ние. Показваха жена с тъжно лице, която 25 минути седи и не прави нищо заради събитието. На каналите, които не излъчват новини, настроението беше по-добро. Беше по-добре да се гледат другите глупости, вместо изпълнените със самосъжаление. Новини От каналите за новини към зрителите по електронен начин непрекъснато се подава под прагова скръп. Когато сменях каналите и минах пак на новините, можах физически да почувствам този емоционален заряд. Играта много обича да излъчва такива неща, когато става нещо, на което тя не иска да обърнете внимание. От моя гледна точка водещата история трябваше да бъде новата Луна, която се установи в орбита около Земята. Опитват се да скрият това истинско събитие от масовата публика. Вместо това се опитват да изтискат от хората. Омраза срещу враговете, истинските и наклоне на черта или инженираните наклоне на черта въображаемите. Искат война с Ирак. Ще направят всичко възможно, за да има война с Ирак. Ако играете в играта, ще изиграете своята роля, за да помогнете на тази война и тъна. Ако сте настроени да наблюдавате, ще забележите, според това, доколко напреднал сте, как играта обхваща играчите и ги манипулира, за да изпълняват нейната воля. Ако не получават подкрепата, която искат, ще предизвикат сериозни неприятности тук. В офиса, където работя, само една колежка се хваща на тези патриотични глупости. Тя караше всеки от останалите на 11 септември да носи червено, бяло и синьо при което само тя дойде облечена така. Аз носех лила вариза. През деня няколко колеги се оплакаха, че така манипулират и контролират населението. Статията в днешния вестник беше «Америка ридае». Трябваше да пише, някои американци, които са напълно контролирани от тялото си, плачат като бебета. Само човек, контролиран от тялото си и играч в играта, ще се хване на тази мелодрама, особено като се има предвид, че причините за случилото се не произхождат от мястото, от което някои искат да вярвате, че произхождат. Вчера по новините обявиха, че на мястото ще бъде направен вечен огън, става както с Даяна и Кенеди. Онези, които вярват на официално съобщаваното, се губят в мъглата на заблудите. Тук има много опит и преживявания. Опитвайте се да гледате в дълбочина на събитията, които стават. Трето действие на събитието. Второ действие е приближаването на войната. Трето действие ще бъде последица от второ. Тези хора доказаха, че ще отговорят на огъня с огън, но събитието трябва да продължи. Интересното ще бъде, ако се покажат извънземните и се разиграе жокерът извънземни, който да надмогне жокера на войната. Жокер – Трета световна война Гледайки новините, помнете, че новините не винаги означава истината, човек би могъл да помисли, че диктаторът Буш води света към нещо като Трета световна война. Това е един от няколкото жокера, които играта ще разиграе по пътя към финалните етапи и края на играта. Мнозина смятат, че именно това е жокерът, който ще бъде разигран. Не разчитайте на това, това е жокер, към който има няколко възможности. Начинът, по който хората биват насочвани към определено решение, което някои искат да бъде взето, е схемата проблем, реакция, решение. Буш използва изкуствено създадена група терористи като проблем. Казва ви, че войната е единствения начин да се реши този проблем и, разбира се, да бъдат защитени иллюзорните ви свободи. Използва се драма от висша класа за създаването на проблема, напредават наклона на черта 1-1, защото без нещо подобно американците се задействат бавно. Събитията в Пъл Харбър, например, бяха допуснати да се случат, за да бъде въвлечена Америка във Втората световна война. Да, това можеше да бъде предотвратено. Общественото мнение в Европа било не на войната, ако няма инструкции от САЩ, това показва къде играта и полярностите искат да отиде земята. Европейците вече не гледат за решение към своите национални правителства, а към планираното световно правителство. Ето какво искат полярностите от хората. Посоката, в която се движи играта, е едно световно правителство. Всички тези глупости за терористи са само, за да се използва страха така, че всеки да отдаде своята сила. Ако наистина се разиграе картата Трета световна война, ще трябва да решите какво ще направите вие. Ще играете ли играта като размахвате флагове, проклинате инженираните врагове и искате всеки да е побеснял срещу тези хора? Ако направите това, то ще бъде вашия урок, който трябва да научите в текущата си инкарнация. А самият ще стоя на пътя на баланса и ще бъде неутрален. Няма да подкрепям никого, независимо на чия страна е. Ще наблюдавам, ще си водя бележки и ще гледам играта в действие. Не карам никого да прави това, което бих направил аз. Карам обаче всеки го да прави това, което той чувства, че трябва да направи бих ви посъветвал да не реагирате безмузъчно. Но ако четете материалите на матрицата, 5 сигурно сте отвъд това. Мислете преди да действате, не реагирайте. Наблюдавайте и се учете, докато все още можете. Истинският сетаргейт Да кажем няколко думи за истинският сетаргейт, да, такъв портал наистина съществува. Технологията се използва във филма «Те са сред нас» – «Дейлайв», но този филм не показва как изглежда самия портал. Той обаче е много сходен с показания във филма се Таргейт, Старгейт, при връзка наистина се получава нещо подобно на вода. Ако ви интересуват повече подробности за този портал, вземете си зимното издание за 2003 на Дманток Пълс, том 2, 17. Прочетете за главната статия Пирамидата на звука, The Pyramid of Sound, от Престан Николс. The Mantok Pulse се издава от Skybooks, по бакс 769, Westbury, New York 11590. Не се оставите обаче да бъдете замайни от технологията. Няма нужда от такъв портал, за да се пътува до други светове и плътности. Тези, които все още не могат да го правят директно, се вкопчват в технологиите като в наркотик, нуждата от все повече и повече технологии, обаче, се превръща в пристрастяване. Филмите ви и ви финалната битка Телевизионните филми от 80-те ви и ви финалната битка излязоха на DVD. Ако не, сте ги гледали, можете да ги вземете поне под найем. Преди време излязоха и на видеокасети. Във филма ви е показано завладяване на Земята от влечугоподобни. Голяма част от филма е основана на империята Орион истинските влечугоподобни извънземни и техните планове. В сериите, които последваха тези филми, бяха показани още влечугоподобни. Темата ви обаче е написана както за да просветли, така и за да заблуди земните хора. Показано е колко е интелигентна и способна империята. Няколко сцени от филма. Хората, използвани като храна безкрайни редици хора, затворени в контейнери, за връщане обратно в домашните светове на империята. Хората биват поддържани в стаза. Показват влечугоподобни, които ядат птици и дребни животни живи, и казват, без да показват, че влечугоподобните обичат всичката си храна жива. Земните хора не могат да гледат как влечугоподобните ядат хора. Във филма ви финалната битка показват завод за обработка на хора като храна, след като са ги обвили в нещо като пашкул. В друг филм съм виждал да дават извънземен клоун да изпива кръвта от тялото със слънка. По принцип владетелите от тъмната страна се хвалят, че могат спокойно да кажат на хората точно какво става, но никой няма да им повярва. За това става дума и в тези филми. Влечогоподобниц вид на хора намеква се за способностите им да си променят външната форма. Дадено е, че не всички влечогоподобни си сменят формата. Показват, че влечугоподобните са с почти толкова силни, колкото и хората. Това абсолютно не е вярно, те са по-високи от хората и далеч по-силни. Във филма хората дават на влечугоподобните да се разберат, няма начин да стане това. Ако си позволиш физически да удариш влечугоподобно, ще видиш какво ще ти се случи. Физическият сблъсък с влечугоподобно е сигурен начин да свършиш въстрела. Освен това влечугоподобните имат бързи реакции и движения. Ако във филма ги изобразяваха каквито наистина са, историята щеше да бъде коренно различна. За да унищожат хората терористите биха разрушили целият град дори. Влечугоподобните са най-старата раса в галактиката с технология, която няма равна. Те ще да се разправят с възстаналите хора бързо и безмилостно. Във филма е показват типичен. Холивудски сценарии на човешките иллюзии за превъзходство. Дават и една жена, която ходи с влечугоподобен, забременява от него и ражда близнаци, не че имаше вид да носи близнаци. Едното да те изглежда като човек, но има раздвоен като на влечугоподобно език, това направо ме разсмя. Второто беше влечугоподобно с сини очи. Второто умира бързо, но първото започва да си сменя кожата и да старее бързо. Външният му вид е блондинка, както би станало с доминантните влечугоподобни гени, но плюе отрова към другото момиченце. Във филмато се възстановява, но в действителност би умряло незабавно. Влечугоподобните наистина плюят отрова. Във филма това момиченце се превръща в звездно дете с впечатляващи пси способности. Не знам какво са пошили авторите, когато са писали това. Това е пропагандата на извънземните, известна с теорията за умиращата раса. подобните обичат секса заради самия секс, не заради романтиката. Те са бисексуални и биха го направили с всеки, когато изберат. В фантастичните филми е пълно с жени, на които извънземните гледат като някакъв идеал. Това не е вярно, то е поредната земна фантазия. Същото е и с размножаването. Филмите ви карат да мислите, че всяко същество може да се съчетае с което и да е друго. Понякога това наистина е възможно, но в повечето случаи не е. Вижте как е в природата, колко видове могат да се кръстосват. Да се съчетае влечугоподобно с човек би било като да се съчетаят котка и куче. Вирусите наклоне на черта бактериите им виждат сметката. Империята е завладяла множество планети. Техните технологии са несравними, включително в областта на медицината. Били са на Земята много пъти и всъщност никога не са я напускали. Наистина ли смятате, че някакви си бактерии, както в война на световете, биха им видели сметката? Земните военни, особено тези на САЩ, търсят начин да открият нещо бактериологично, което да убива извънземните. Извънземните знаят това, но то не им прави впечатление. Във филма Ви финалната битка, извънземните избягват от Земята и се скриват зад Луната. Всъщност, ако, и това е едно голямо ако, хората наистина вбесят толкова извънземните, една от техните мъртви звезди би взривила Земята и тази система би имала два астероидни пояса, край на историята. го не мислят като хора, въпреки че хората непрекъснато им прехвърлят човешките шаблони и стереотипи на мислене. Ще спра до тук, по-добре е сами да гледате филмите и да откриете останалите неща. В един филм се говореше, че трябва да бъде простено на извънземните, заради тяхната природа за завладяват планети. Прошка се дава за престъпление или нарушение. Природата на извънземните просто е и тук в сила е закона за позволяването. Да позволиш на другия да бъде какъвто е. Част от играта е това, че влечугоподобните завладяват планети наклона на черта, поробват наклонена на черта и ядат хора. Такава е природата им. Тъй като ние сме безсмъртни, а трета плътност е временен тренажор за учене, най-многото, което може да стане, е да бъде убито тялото, което заемате. Това също е част от опита. Един от персонажите беше толкова вманиячен по отношение на тялото, че пожертва стотици хора, за да спаси двама. Разхождаше се през цялото време с някаква пушка и се чувстваше много несигурен без нея. Позицията беше Искам силата и я искам сега. Да се вкупчваш в пушката обаче не е сила. Силата не е в нея, а в самия теб. Следвайте законите на Вселената, те ще ви позволят да излезете от играта. Звезда, звезда, звезда. Концепцията да притежаваш своя дом в Америка. Стани собственик на дома си и ще бъдеш независим, гласи рекламата. Това е поредната американска иллюзия за свобода. Ако наистина бяхте собственик на дома си, нямаше да ви искат данъци за него и правителството нямаше да ви ракетира непрекъснато за свое удобство. Ако наистина притежавахте своя дом и бяхте решили, че искате да плащате данъци за определени услуги, градът, в който живеете, щеше да има списък с услуги и такса, която всеки дом щеше да трябва да заплаща, за да ползва тези услуги. Вероятно, щяхте да искате да има полиция и пожарна, но ако нямате деца, нямаше да искате да има училища. Ако наистина притежавахте дома си, нямаше да могат да ви принудят да плащате на сила нищо. Ако наистина притежавахте своята собственост, градът нямаше да може да ви конфискува тази собственост, за да построи на нейно място нещо наклонена на черта тунел, търговски център и та на наклонена черта. Иллюзията е, аз притежавам своята собственост. Истината е, че сте дой на краваза. Множеството правителства, които непрекъснато ви бъркат в джоба. Защо хората? Позволяват правителствата да ги контролират, вместо да е обратното. Затова има толкова много любимци в човешки тела, които обичат да следват и да се подчиняват. Концепцията «Свобода на словото» в Америка. Америка се базира на иллюзии, които просто не са верни. Докато повечето хора вярват в тези иллюзии, ще продължава да ги има. Непрекъснато ни се внушава, че в Америка има свобода на словото. Това не е вярно, но те искат да вярваме, че е така. Един познат ми каза, че напуснал работа, защото там използвали думата «негър», «нигър», думата се счита за обидна бел, прев. Той самият не е черен. Имал черен приятел и не му харесвало как звучи тази дума. Ако имаше свобода на словото, нямаше да има ограничения какво можеш да казваш и какво не. Не е нужно да ти харесва това, което чуваш, но хората щяха да имат правото да се изразяват и така, особено ако имат лош вкус. Погледнете 150 години назад, преди днешните технологии. Имало ли е свобода на словото? Не. Притежателите на роби можели да говорят каквото си искат, но ако в отговор чуели същото, отговаряли с насилие. И след премахването на робството, черните продължавали да бъдат наричани негри с негативна окраска на тази дума. Ако е имало свобода на словото, черните са щели да имат правото да говорят каквото си искат. Днес е вярно точно обратното черните говорят каквото си искат, а белите не могат. И двата примера показват, че правото е на страната на силните. Който управлява, той се налага. Списъкът с това какво можеш да казваш и какво не непрекъснато нараства, но митът за свободата на словото продължава. Можете да направите пред свои приятели подобен коментар за свободата на словото, това може да им помогне да излязат от играта. Ако установите, обаче, че те не виждат онова. Което виждате вие, оставете темата и проявете уважение към мястото, на което са в своето развитие. Американските свободи са лъжа. Най-лошо е, когато затворникът мисли, че е свободен, когато всъщност не е. Позицията на наблюдател за да излезете извън играта, вие трябва да сте в състояние да гледате без да ви пречи пропагандата. Ако не сте в състояние да постигнете статуса на наблюдател, значи ще участване в нея, за да се учите и преживявате. Това е вашият път на този етап. Материалите на матрицата 5, обаче, не са написани за участници в играта. Като наблюдател, вие трябва да се дистанцирате от участие в играта. Трябва да гледате и по-дълбоко към онова, което ви представя пропагандата, и да сте в състояние да видите нивата на заблудата. Това, което ще видите, няма да е красиво. При това положение не участвате, а сте в състояние да видите механизма на играта и да го посочвате и на други наблюдатели. Споделяйте онова, което виждате. Помнете, няма да избягате, като се борите с играта, а като се отстраните от нея. Вземайте си бележки и оценявайте. Само на 4 стъпки от Зиг Хайл в едно радиопредаване чух изказването «Ние в САЩ сме само на 4 стъпки от Зиг Хайл». Наблюдателите лесно могат да забележат изпадането на страната до нещо като фашистка държава. Настоящият обитател на Белия дом се превърна в нещо като Хитлер на две 1 век, той даже на два пъти вече публично заяви, че иска да е диктатор. Даже Хитлер не е правил това публично. Имахме си и наша версия на подпалването на Рейхстага в лицето на 11 септември 2001. Американската публика днес се избира както немската през 1930. Жертвените кози тогава евреи наклоне на черта, цигани наклоне на черта, гейове наклоне на черта и тъна, днес са мюсюлманите или всеки, който носи тюрбан в Америка. Двойните стандарти, един за САЩ и друг за всички останали, е американски приоритет. Принципът тук е прави това, което ти казвам, а не каквото правя. Мнозинството от публиката обаче наистина подкрепя този фашизъм. Това е играта в действие. Вижте HTTP двоеточия наклонена на черта iorik.infinitzist.org Инкарнациите на любимци са много жизнени във фашистката система, от тях стават чудесни последователи до момента, до който са нахранени и напоени. Инкарнации с виш, а също могат да припкат наоколо във всичките си инкарнации преди ниво много напреднали заради преживяванията. Много напредналите и финалните инкарнации са тук, за да наблюдават всичко това и манипулациите на играта. Щом много хора са си избрали път както през 1930 в Германия, нищо чудно, че резултатите ще са същите, както тогава. Това е историческа витка от преживявания. Американците са си избрали този маршрут, а както знаете от матрицата 5, изборите, които правим, си имат последици. Онези, които биват пометени в манипулацията на емоциите, тнар. Патриотизъм и пласирането на омраза изпълняват своите роли в играта. Другите наблюдават и гледат как някои биват въвлечени от фашистката линия. Адолф, Зигхайл, Буш припка и страната във флага и сипе емоционално заредени речи подплатени с много фрази, предизвикващи страх, подобно на Хитлер през 1930. Тогава германците са били повлечени от масовите «Зигхайл» демонстрации. Днешните американци са увлечени от визиите за фалшиво превъзходство. Аз имам инкарнация в Германия по време на този период, тя е от обикновеното средно ниво. В настоящата си инкарнация имам възможност да наблюдавам нещата от различна перспектива. Играта иска да мразите. Помнете, че сме в сектор на галактиката, контролиран от тъмната полярност. Тъмните управляват и печелят в трета плътност, докато играта се развива. Това, че въпреки всичко земната едновременна инкарнация преодолява всичко и печели независимо от играта и нейния контрол, говори много за висшите аз, които са избрали този път на развитие. По този път вие се потопявате във всичко, което е свързано с играта и след това се издигате нагоре и извън нея. По този начин печелите играта независимо от нейния контрол, извънземна намеса и изискванията на полярностите. Барабаните на войната наклоне на черта превъзходството ще бият все пошумно. Проучете собствената си роля в това събитие. Вашата позиция е важна за вас и за вашия висш раз и за напредъка ви. Великият диктатор, 1940 и символът на играта Уорнер Беро се описа този смел филм като филмът, който нарича свастиката свастика. Сатирата е използвана като оръжие от Чарли Чаплин във Великият диктатор. В едно интервю казаха, че самият Хитлер го е гледал два пъти, много му харесвали някои места, особено частите с мусолини. С известни разлики, например, ако заменим евреите с мюсулмани, в САЩ може да се направи паралел с Фон Буш, Даже накрая, когато завзема Австрия, Хитлер стои на платформа, на която пише свобода. Същото е с Буш. Историята се повтаря. Филмът е бил заснет преди Хитлер наклоне на черта Сталин да завладее Полша. Заплахата от страна на Полша към Германия през 39 е била както заплахата от Ирак спрямо САЩ несъществуваща. Германците убедили населението, че поляците ще нападнат. Американците правят същото с Ирак. Играта обича да пуска отново в оборот събитията с незначителни промени в тях. Цикличният характер на играта, символът за безкрайност, никога не свършващ и никога не отиващ никъде, наистина е символ за играта. Единственият начин да избягаш е да откриеш пътища за бягство, разположени в различни зони на символа за безкрайност. Това може да стане само с пълното ръководство на Висшия аз във вашата събудена финална инкарнация. Преди това, вие сте тук, за да преживявате и. Израствате. Щом израснете до нивото, необходимо ви, за да се придвижите към нови. Плътности, стигате до положението на финална инкарнация. Матрицата 5 е един от начините, ако не и начинът, по който да откриете тези места, от които можете да излезете от играта. Американците стават все повече като германците тогава. Към 1938 почти всички ръце са били вдигнати за Зик Хейл. Непрекъснато посочвам това на разни хора, но те са до толкова въвлечени в нещата, че отказват да ги видят. Матрицата е написана за хората, които търсят начин да избягат от играта. Като гледате увлечените в събитията, преценявайте какви сте самите вие на по-низки нива на развитие. Очите се наблюдавайки и не се оставяйте да бъдете повлечени от американските фашисти, предимно републиканци наклона на черта, религиозни наклона на черта. Ще става все по-зле. В моя район виждам иначе нормални хора, които биват увлечени в шпиониране и ограничаващ словото страх, генерирани от Вашингтон в името на свободата. Моят съвет – запазете високото си ниво и бъдете подозрителни към всичко, което идва от правителството и претендира. Да е истина. Правете онова, което чувствате, че трябва да правите вие, но си задавайте въпроса какви мотиви ви водят преди да се включите в нещо. Да играете играта или да наблюдавате. Колин Пауъл, един от лаките на Буш, дава през конференция, обиден от решението на Северна Корея да се оттегли от договора за неразпространение на ядрено оръжие. Този договор проистича от едно споразумение между онези, които вече притежават топчетата да не ги споделят с останалата част от света. Това, разбира се, не спира другите страни да придобиват ядрено оръжие Израел, Индия, Пакистан и Южна Африка. Нито пък става причина САЩ да им размахат им рук, когато ги придобиват. Би трябвало останалата част от света, по примера на диктатор Адолф Фон Буш, да започне да настоява САЩ да премахнат своите ядрени оръжия. Би трябвало всички да премахнат своите ядрени оръжия. Влечугоподобните го подобните, обаче. Никога не се отказват от силата си. Тук виждате това в действие микрокосмосът на империята Орион, САЩ наклоне на черта Великобритания, които се опитват да управляват галактиката, планетата Земя. Основната цел е да бъдат премахнати едновременно инкарниращите се и да бъдат подменени от нов тип същества, които да управляват тази планета за империята. Полицейската държава в САЩ продължава да затяга винтовете маничко тук, маничко там, с надеждата, че никой няма да забележи какво става. Най-новото е повишеното наблюдение над американските граждани, които излизат извън страната. Обявено беше по CNN и дъра новинарски канали. Възможността свободно да пътуваш до други страни намалява. Така ще стане и в самата страна. Слепото покорство някой или група от правителствените среди решават, че някой от друга страна не им харесва. И решават, че вие хората трябва да направите нещо във връзка с тяхната омраза. Решават, че вие трябва да рискувате своя живот, за да угаждате на прищевките им. Не харесват даден водач или партия в дадена страна и ви казват, че не харесват не народа в тази страна, а водачите им. Ако обаче хората от тези страни са невинни, защо тези от правителството искат да бъдат избивани тези невинни? Така невинните се превръщат в част от вината, ангажирайки други невинни. Виновните са нашествениците в съответната страна. Сегашният президент на САЩ е ангажиран в лична вендета срещу избрания президент на Ирак поради лични причини и по заповед на унези, които притежават истинската власт на земята. И двете страни казват, че нямат проблем с народите на двете страни. Ами тогава хората от двете страни трябва да седнат на един стадион и онези с проблема да отидат там и да се бият без никакви правила, освен правилото, че трябва да се бият само те двамата. Ако хората, които имат връзка с тези неща бяха достатъчно напреднали, щяха да се запитат защо трябва да се бия с някой, който не ни е направил нищо. Законът на позволяването гласи, че трябва да оставиш онези, които искат да се бият да го направят, но и да оставиш на мира унези, които не искат много напредналите и тези от нивата над тях не се бият без причина. Афганистан, Буш и компания измислиха една история и въвлякоха в битка хора, които не бяха засегнати. Отидоха там и избиваха невинни хора. Това превръща САЩ във военни престъпници. Американското правителство го знае и за това не подписва световен договор за търсене на съдебна отговорност, защото американските политици, които са позволили тази война, биха били осъдени както германците и японците след Втората световна война. Ако не бяха виновни и участвали във военни престъпления, щяха да подпишат договора. Вижте колко бързо настояха за изправяне пред съда на военните престъпници от Сърбия. Да, но което е добро за гъската е добро и за гъсука. Новият император Буш спяна на устата иска война и Ирак. Събрал не причини в панически опит да развълнува публиката. Работи като израелски сурогът и има интереси в Ирак, както и други причини хваща се и за сламка, само и само да свърже малцинствената ислямска група с всички наредно, по негово мнение, в света днес. Надява се, че американците ще се хванат на тези фантазии. Много напредналите и над тях няма да се хванат на тази въдица. Твърде лесно е да се види истината през тези манипулации. Хората трябва да се запитат защо да ги убивам, щом не са ми направили нищо. Кажете на онези, които искат да ви въвлекат в тези връжди, които пробутват като истина да си гледат работата. Ако повече на брой хора постъпят така, едва ли ще има война. Защо да се бия за теб, Буш, щом никой от тези хора нищо не ми е. Направил. Ако имаш проблем, това си е твой проблем. Ако аз имам проблем с някой, който не ме харесва, ти би ли дошъл да ми помогнеш. Влизат любимците. Ето ви слепите последователи стадният менталитет. Тези ще участват във война по всякакъв повод и ще се радват да последват водача, както в животинското царство. Това е една от причините, поради които те искат тук да има толкова много любимци в противовес на напредналите. И накрая, самата игра. Това, което се случва, трябва да се случва в края на играта. Оставете ги да правят каквото искат, доколкото това не предполага вашето пряко участие. Това ще е изпитание за вас. Най-вероятно ще се опитат да ви въвлекат във войната. Какво ще направите вие? Ще откажете ли да участвате или ще изберете полярностите? Дръжте си проклетите флагове и плакати далеч от мен. Ако ме накарат да си сложа марка със знаме на нея на електронната поща, ще сложа знамето обърнато обратно, за да покажа, че нещо в тази страна съвсем не е наред. Бъдете осъзнати. Бъдете готови. Това е част от края на играта. За принцесите. В империята Орион кралицата има много дъщери, наричани принцеси. В земната история дъщерите на кралена клоне на черта кралици също се наричат принцеси, а синовете принцове. Думата принцеса се използва и в преносен смисъл. Често деца от женски пол биват наричани така. Децата от мъжки пол в днешно време обаче рядко ги наричат принцове. Това се дължи на програмирането на извънземните и на доминирането на кралицата на Орион. Трябва да сте доста напреднали, за да разпознаете това. Империята обича да използва подобен хитър подход винаги, когато може, като вирус, който прониква в тялото ти и не си даваш сметка, че е там преди да е станало твърде късно. Често срещам принцеси в много каталози, например. Това е индоктриниране. На човешките деца от женски пол да управляват другите. Това е отрова, обвита в бомбон, за да има сладък вкус, който обаче не премахва отровното и кратко действие върху твоята система. Обикновено момчето е героят, който служи на принцесата. Така употребата на принц се е превърнала в синоним на служене, както в Орион. Бащите също се подчиняват на своята ден команда и коленичат пред своите дъщери. Програмирани са да насърчават подобно поведение. Трябва да сте доста напреднал, за да се опълчите срещу тази команда. Тази един команда обаче е само едно пипалце от октопода на женското доминиране, който генните специалисти от Орион са. Инсталирали в земните тела така, че да се активират в определени времеви периоди като бомби с закъснител. Тъй като Земята е набелязана за член на империята Орион, някои извънземни. Искат да направят така, че мисловните нагласи да съответстват на стандартите Форион, при което доминирането на жената е на първо място в списъка с тези стандарти. Чуваме за различни видове принцеси, черната принцеса, и дъра, кралица, не се използва по същия начин. Форион има само една кралица и тя е много ревнива към позицията си. Принцесите обаче са много. вярвайте на нещата, които изглеждат невинни и не се задоволявайте с онова, което се вижда на повърхността. Поради една от формите на програмиране жените наистина вярват, че имат правото да бъдат принцеси и да бъдат третирани като такива. Наблюдавайте и анализирайте със своя дух, а не с физическото си тяло, което съдържат командите на Орион, ако искате да видите как играта ви манипулира. Принцеса да бе. Звезда, звезда, звезда от Джон Лиоэминс. Ком.